Здравейте! Представям на вашето внимание един от най-новите ни продукти. Това е добавката 5 в 1 за дизелови горивни системи. Какво представлява продукта? Самото му заглавие 5 в 1 подсказва, че е насочен към 5 основни елемента, а именно почистване на горивната система, предотвратяване на последващи отлагания, почиства вашия DPF и катализатор, почиства турбото, клапаните и егера на вашия автомобил, като ги запазва в оптимално състояние. Как се използва продукта? Продуктът се използва в зависимост как шофирате вашия автомобил. Ако го карате основно в града, е хубаво през едни 5000 км да поставяте по една опаковка. Ако го карате повече извънградско, през 10 000 км повтаряте процедурата с добавката. Налива се в резервоара преди сипване на гориво, като се третира с 20 литра дизел. Посетете сайта ни bardal.bg, вземете този уникален продукт и ще вдъхнете нов живот на вашия автомобил.